съдебно-медицинската експертиза, от чието заключение е видно, че причината за смъртта на детето в Кардам е отравяне с фосфин. От експертизите, назначени на Военно-медицинска академия София, се установява, че в представените за изследване вътрешни органи, части и проби от кръв се установява наличие на фосфин. Но тъй като веществото липсва в стомашното съдържимо, експертите са стигнали до извод, че той е постъпил по инхалаторен път. Според вещите лица, всички симптоми на пострадалите деца, в това число и на починалото момче, са симптомите на отравяне с фосфин. И именно гадене, повръщане, коремна болка, диария, главоболие, замаяност, а в крайна сметка и неправилен сърдечен ритъм или сърдечен арест. При остри отравяния с фосфин, смъртта настъпва най-често в първите от 12 до 24 часа. И в заключението на съдебния лекар по съдебно-медицинската експертиза е посочено именно отравяне с фосфин в летална концентрация, при което е настъпила остра, тотална сърдечна недостатъчност. Това е силно действаща отрова за борба с вредители, която е била поставена, както вече ви казах, зад леглото на детето, където е спала. Описано е подробно в експертизата на експертите от Военно-медицинската академия. Та действа в влажна среда. Точно тогава се отделя отровния газ фосфин. И тъй като е бил замазан точно с влажна пръст, кал и вода, е предизвикало всъщност и това отделяне на газа в тази летална доза. Таблетките, които са иззети при огледа в дома, са били в полуразложено състояние. В смисъл такъв, от тях вече е било отделено известно количество от тази отрова. Те не са били цели така, както са били поставени. Активното, в скоби токсично вещество на предоставените обекти е отровния газ фосфин, който се отделя от алуминиев фосфит. Когато последните е изложен на влага, в скобички са посочили въздух в влажна или мокра среда, реакцията на отделяне на фосфин е спонтанна и протича сравнително бързо. Тоест, когато има това на практика в първоначално сухо вещество, когато контактува с влажната среда, тогава започва сравнително бързото и спонтанно отделяне на отровния газ фосфин. В една дупчица се поставя таблетката, забило е замазано с тая жълта, както каза господин Цацаров, жълта кал, в която неминуемо имало и вода, и оттам най-вероятно сега, нали, започва реакцията, както изчета ги дословно заключението на вещите лица, кога и как протича реакцията. Важно е да се посочи, че по трупа не са установени травматични или други увреждания, които да имат отношение към настъпването на смъртта. При другата експертиза, изготвена от експерти от Военно-медицинска академия София, са изследвани намерените при оглед в дома на починалото момче, непосредствено до леглото му. Така са описани и първоначално от разследващите две топчета с неправилна овална форма в сив цвят. Теглото на двете е било приблизително 1,6 грама и химическото изследване е показало, че като основно вещество в тях се съдържа съединението алуминиев фосфит, в който активно действащия компонент е именно отровния газ фосфин. Газът е отровен, уврежда основно сърдечно-съдовата и дихателната система, причинявайки сърдечна недостатъчност. Периодът на излагане на починалото момче на токсично въздействие на газа и неговата концентрация в конкретния случай са надхвърлили значително тежестта на ефектите, които са описани в специализираната литература. Според научните данни, достатъчно е излагане от порядъка на само от 30 до 60 минути, за да настъпи смърт. Разследването и към настоящия момент не е приключило и продължава. Все още не е постъпила медицинската документация, която е изискана още през предходната седмица. След изписването на двете пострадали деца от университетската болница във Варна, Света Марина, които двете деца, които бяха настанени там, също бяха с подобни симптоми и също бяха с въздействие на този отровен газ. По закон, срокът за провеждане на досъдебното производство е 2 месеца и то в случаите, когато то не представлява фактическа или правна сложност. От образуването на наказателното производство по конкретния случай до момента са изминали дори няма още месец, не само, че не е изминал този законен срок. Действията по разследването се извършват от специалисти, вещи лица от цялата страна. Надхвърлили са отдавна районът, който е подследстван на районната прокуратура в генерал Тошево, които обстоятелства обуславят и необходимост от технологично време, за да бъде приключено разследването.